Добър вечер. Сега с всяко извънредно студио и предаване, което правим за под прикритие, се разширява територията на сериала. Актуалната информация каква е? Актуалната информация е, че тези 186 територии означават, че под прикритие е най-продаваният сериал в света в момента. Много е важно да знаете, че с под прикритие БНТ и Камера Ентертеймент на практика промениха българската телевизионна индустрия, защото показаха, че тя може да бъде част от световната. И искам да те попитам лично за теб какво е под прикритие. Може би ще се сетя за 2:30 снощи, когато напуснахме през нощта БНТ с целия екип на под прикритие, входирайки 12-тия последен епизод, който ще гледат зрителите тази вечер. И тогава, излизайки си, казах,